дошъл тук, той е пета година при мен. В сравнение с първата година, както дойде, както кандидатства, Иван е страшно напреднал за мен. 6 години. Защото ми харесва като инструмент, като звучност. Той е най-добрият български инструмент за мен. Имаше едно момче в селото, свираше на ковер. Имаше един кавал алуминиев. И идваше в нас много често и аз го чух как свири, много ми хареса. И казах на татко, трябва да ми купиш един кавал, да почна да се уча. И той се съгласи. Няма който свири, обаче всички обичат народната музика. И се съгласиха, даже сестра ми сега е в това музикално училище. И е втори курс, свири на гадулка. И аз бях главният виновник. Кавала, по принцип кавала е турска дума. Значи дървен духов инструмент за свирене. Предшествениците на кавала са още от дълбока древност от Асиро-Вавилония. Той може би, не казвам 100%, но е един от най-старите. Най-трудният инструмент. Има много труден начин на звукоизвлечение. Ами, трудно се извлича, защото иска по-продължително време упражнения. Докато, да кажем, една тамбура, вземаш тамбурата с перцето, дрънкаш и зачува звук. А пък за кавала трябва да имаш добра позиция, абажур на устното. И е доста сложно. Не е трудно, като се научи човек да го прави. Всичко е трудно в един инструмент. Но като го познаеш, трябва много време. И той звука излиза чрез натовката. Добре, това е предправен чак малко, но един музикант, който не може да ти свири бална мелодия, така че дето викат старите хора да ти разтвори кисията, за мен не е музикант. Като психика човека трябва наистина да бъде много умерен. При нас е наречено народна музика. Това значи, че всеки, който го учи това нещо, би трябвало да добави от себе си по нещо, макар и малко. Всеки човек трябва да си има по-черки стил. Примерно да се каже, свири един, да каже, ето това е Иван свири. Ето сега той е например надува много така силно. Види дух, я за същото. Да стана калология. Своеобразно едно показване на самата душевност на българина за мен. И ти се влюбваш в инструмента и просто... Ами мен е кавал, това е самата мелодия излиза като мед бе, точи се така лекичко. Харесва ми, че има години възможности. Ами близо 3 октави. Това е, сметнете го на пианото, къде отива почти половината клавиатура на пианото. Аз като идох тук, бях много зле, си го казвам. Какъв смисъл? Просто знаех само работите за изпита, които бяха. Сега съвсем по друг начин, айде да не казваме, свирим музициране. Музицирането. Всичко става с амбиция, с много труд. И най-важното, да знае какво иска. Трябва да има желание най-вече. Трябва да има мотивация, човек. Без мотивация нищо не става. Тук е непрекъснато има една отмяна на опит. Той си ходил на канцията, това научил, он е си ходил, това научил, като дойде тук сега. И има при тях една така благородна професионална завис. И тя може би с това ученици, които живеят двамата са кавалджи, така са догонали, това е много хубаво. Нищо друго с съкратирането ми. Си подготвили едно дълго карали. Така е, при музикантите, като има някой добър музикант, ако си с него някои украшение, купиш от него, къса е, нали, кражба на и това украшение, например. Взимаш го от него. Без той да знае. Еми, цена е. За един музикант, без украшения, не бъде. Трябва всичко да се реши.
За мен майстор си трябва да бъдеш, когато знаеш всички местоуроци на инструмента. Не съм фанал майстор, ще не мога да кажа. Ами за нас са майстори, защото изпълняват една от най-хубавата музика, българската народна музика. За съжаление, вече много рядко чуваме типичното българското. Тук при нас живеят от няколко години дечица от музикалното училище. Запълват и празнотата от отсъствието на нашите внуци, които пък учат в Бургас. Правят се репетициите тук с удоволствие, винаги ги слушаме много често, мисля, особено тежките песни, като почнат да свирят. Се е налагало, спирала съм си телевизора да мога да послушам. Може би да не може да се каже, че покрай него, защото той започна първи и последствие на времето и аз съм започнах днес като. Но то не е само академия, то и в което да влезеш нямаше желание, нищо не става. Най-важно е амбицията и желанието да се занимаваш с даден инструмент и да отделяш всяко свободно време да се снима. Просто ми беше приятно да го слушам и да го.